Госпожа Дамянова, как и защо подготвяме младите хора за конфликтите, с които ще се сблъскат на работното място? Конфликтите са навсякъде около нас. Искаме или не, харесване ни или не, това се случва. Случват се ситуации, в които можем да избягваме, в ситуации можем да не избягваме конфликтите и трябва да се научим да ги решаваме. Така че те влияят на развитието на младите хора и една от важните умения, които младите хора е добре да научат, е как ефективно да ги решават. Така че, когато до сега общо взето в програмите по кариерно ориентиране в гимназиите, когато се подготвят и се ориентират професионално младите хора за програми за решаване на конфликти, няма много място в работата по професионална ориентация. Конфликтите на работното място не само са неизбежни, те са част от живота в работата и могат да бъдат разнообразни. Могат да бъдат конфликти с ръководителя, могат да бъдат конфликти с колегите, могат да бъдат на личностна основа, могат да бъдат инструментални, свързани с работата, могат да бъдат с клиентите и други видове конфликти. Тоест, могат да бъдат и конфликти, които са плод на сблъсък на различни ценности. Днес младите хора навлизат в света на работата, в свят, който е изграден от различни ценности, различни принципи от света, който е в къщи, който са свикнали от дома и в училище. Така че в дома и в училище те са защитени в голяма степен, но в работата ще срещнат нов вид конфликти и е добре да се научат на различни начини на решаването им, отстоявайки своите ценности. Те ще се сблъскат и със свят, в който има иерархичност, подчинение. Това са нови за тях неща. Свят, в който не винаги отделната личност значи много, в който машината значи много. В някои пък отношения може да се сблъскат с ситуации, в които зелената енергия, въобще екологичността няма да се слага на предни позиции като ценност. Въобще това са неща, които са важни и с които младите хора ще се сблъскат. Може да се сблъскат с ситуации, в които тяхната независимост няма да се зачита в голяма степен. Изследвания в различни страни, в други страни показват, че младите хора оценяват своето бъдещо работно място в зависимост от своите ценности, от своята ценностна система. И когато започнат работа, ако видят нарушаване на своите ценности, на тяхната иерархичност и се сблъскват с нарушаване на своята ценностна система, те реагират, опитват се да променят нещата или напускат. У нас наблюденията са, че все още не е съвсем така. Например, при нас аз водя обучение на ученици от професионална гимназия, в което едно от основните направления, в които се учи, е да се подготвят младите хора за автомонтьори, шофьори, които работят с автотранспортна техника. И ще работят в автомобилни сервиза, една голяма част от тях. Тоест изборът не е толкова голям за бъдеща работа. Тоест, ако не приемеш тези възможности, които се прилагат, нямаш толкова много. Няма какво толкова много да се прави. И всъщност ценността за тях е да получат работно място и не мислят в началото толкова за неговата промяна, за неговото преобразяване, за защита на своите интереси, неща, които са важни. Какви могат да бъдат тези интереси? Сигурност на труда, заплащане, уважение на достоинството, не експлоатиране и така нататък. Проблемите на устойчивата зелена политика не ги засяга до такава степен, но въпросът е дали винаги ще бъде така, защото светът се променя. Така че, ако сега замърсяването, нарушаване на баланса, личен, професионален живот, на личните интереси, не ги вълнува чак толкова много, в бъдеще няма да е така. И за това, когато се противопоставят на съществуващото положение и да защитават своите интереси, своите права, те могат да се окажат в конфликтни ситуации. Какви могат да бъдат тези конфликти? От една страна с по-възрастните им колеги, които все пак са свикнали с по-стари модели на работа, по-консервативни са, по-зависими са. Конфликти с ръководството може да има. Конфликти даже с семейството, което примерно иска да наложи някакъв определен вид работа, професия, а пък младият човек не го иска. И затова е добре да се научат как да се противопоставят, да не се влиза така да се решават конфликти, така да се влиза в конфликти, да се решава той, без да се нарушават отношенията с хората, които имат различно мнение, как да предлагат своите позиции, да опитват да защитават своите интереси, себе си,
своите предложения, но така, че да не нарушават правата на другите хора. Даже и с близките не са невъзможни конфликти в процеса на приемане, адаптация към нова работа. Възможни са и ценностни конфликти, защото близките може да настояват младия човек да избере работа, която според тях е подходяща. Младият човек може да вижда в тази работа трудна възможност за реализиране, може да вижда някакви ценности, които не му допадат. Работното място може да не е екологично, може да произвежда неща, които на него не му харесва. Работата може да е изтощителна, да няма време за почивка. И така, това са конфликти, които може да атакуваме, а може да се опитаме да защитим правата си. Така че, добре е в тази ситуация да се показват причините за избора на младия човек, да отстоява себе си, но да приема, разбира се, и ценностите на другата страна. Така че това е светът, в който бъдещите работници утре ще живеят, да умеят да защитават себе си, своите ценности, своите интереси, като и своето достоинство, като разбира се защитават интересите и уважават интересите на другите хора.